малко, уважаеми зрители, с съвременното българско кино се върнахме в първите години на прехода. Сега ще се върнем с нещо друго. През 90-те години книгите и игри бяха любимо забавление за много български деца и младежи, включително на мен самия. По-късно те изчезнаха от книжарниците, но не и от сърцата на своите фенове. 2 десетилетия по-късно имаме повод да заговорим за тяхното завръщане на пазара. Дали то ще бъде така успешно, ще попитаме автора на най-новата книга-игра "Котаракът и черният нарцис" Александър Торофиев. Заедно с него е един от авторите на книги и игри от тяхното златно време Алекс Султанов. С тях ще си поговорим за възраждането на жанра, за мечтите на авторите и, разбира се, как са се променили очакванията на феновете през годините. Това ще попитаме и Злати, най-вероятно. Здравейте! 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 Всъщност, годините, в които книгите и игри замряха, бяха годините, в които пък имаше възход на компютърните игри и на компютрите въобще. Това е така, но въпреки това самото замиране на книгите и игри не се дължеше на появата на компютърни игри, тъй като такива имаше и отпреди това. А се дължеше основно на пренасищане на пазара и лоша стратегия на издателствата. Лоша стратегия да не целиш псевдонимите, които авторите са си измислили за да звучат американски, или? Не, по-скоро пренасищане на пазара и допускане на некачествени продукти от този жанр да бъдат издадени. Сега обаче "Котаракът и черният нарцис" е факт. Какво трябва да очакваме от тази книга? Значи от тази книга трябва да очаквате да е подходяща както за деца, така и за възрастни, да предложи добра литературност, както и игралност, за да може да спечели и старите фенове, и тя е с сравнително по-прости правила, които са достъпни за нови читатели, които сега могат да навлязат в този жанр. А мислите ли, че ще бъде трудно отново децата да се научат да играят с книгите, заедно да играят и да разсъждават по един по-различен начин? Защото тази книга-игра си е нещо по-различно като форма на преживяване. Единственото, което е нужно, за да се научат да играят, е просто да вземат книгата и да я отворят, и оттам нататък съм сигурен, че всичко ще върви по вода от само себе си. Алекс, какво е различното сега в появата на тази книга? Спрямо 90-те? предишния период, да. Най-малкото е качествено издадена, като печат и предпечат, и освен това е на по-добро ниво като цяло самата тя. Различното е, че хората, към които е ориентирана, вече са съвсем друга възрастова група. Смисъл, преди бяха на 15-20, сега са на 25-30. Така че съответно е написана по-като за големи хора. Това имаше преди той. А тематиката изобщо на тези книги през 90-те имаше голямо разнообразие. Аз много обичах спортните, защото тогава още ни държеше емоцията от световното футбол. 94-та имаше магията на футбола, една за мен паметна книга, игра. Сега какви ще са темите? Тази, доколкото знам, я определят като low dark fantasy. Да, така е. Това е жанра, макар че до голяма степен и се води и криминална, въпреки фентази мотива. Жанровете, които ще излязат сега за книги и игри, зависи просто от кои автори ще се върнат, кои нови автори ще се появят и как ще пишат. Аз лично ще остана в жанра фентази. Моите са най-вече екшън, трилър, разчитат на непрекъснато напрегнато действие, докато книгата на Александър е по-скоро криминале, в смисъл постепенно се разплита действието, но действително ще имаме от всички възможни жанрове, както беше и едно време. Спортни може би не, защото вече има симулатори, които са твърде добри. Да, пък и то спорт няма в България. Смятате ли, че фентази елемента, който и ти спомена и използваш, е много важен в момента за продаването на тези книги, тъй като в момента пък знаем, че книгите, които се четат от сегашното поколение, имат много фентази елемент с вампири и такива други същества. Така е, да. Аз дори като читател имам много голяма страст към този жанр и мисля, че голяма част от хората, които четат в България на тази възраст, имат уклон към фантастиката и фентазито. Така че допринася. Алекс спомена за нещо, което то няма как да го няма в съвременните книги и игри, за по-доброто графично оформление на книгата, но интересно е, че те може би ще имат и някакво свое продължение в интернет, в сайтовете, където там допълнително ще се доразработват. Там ще има материали, които да подпомагат и самото четене на книгата и да доразвиват цялата история. Да, точно така. В интернет
страниците, които разработваме. Ще има вариант за игране на книги и игри онлайн, но те пак ще останат литература. Те ще са книги, които просто ще имат визуализация, звук, които да допринасят за цялото усещане, но няма да променят есенцията на самата книга. Някога си мислили ли сте да направите романтична книга-игра? Какъв ще... За момиченци. Точно казвам момиченци. Какъв ще е резултатът от това? Ако излезеш с седи кой си, какво ще ти се случи, ако... Ами в интерес на истината, моята, която излиза другия месец, още първата, това е основна част от действието. Един от двамата главни герои е момиче, другия момче. И вместо да има тактически битки, половината част от действието са тактически свалки. Това също си е много важно и според мен много хора биха го играли. Аз си представям книга игра. Ако искаш да излезеш с богатия чичко, премени на 85-та страница. Ако залагаш на любовта, не на парите, премени на... Ами за щастие жанра е фентази, така че не се стига до такива избори. Дори в Котарака има романтична линия, която много се харесва до момента от женската публика. Значи момичетата могат да се включат тогава в книгите игри. Предвидели сме и тях. А на световния пазар има ли, така да ги наречем, тенденции, които вие ще се опитате да изпробвате върху тукашния пазар? Значи това е много добър въпрос, но по-скоро ще опитаме обратното. В смисъл това, което имаме тук, ще изпробваме там. България беше уникална в това отношение, в смисъл книгите и игри само тук са имали такъв успех в световен мащаб. И сега по някакво съвпадение на обстоятелствата в Англия нашите колеги там правят същото, което и ние тук. Размърдват се, събират се отново, за да почват пак да издават книги. И ние държим връзка с тях и най-вероятно ще пуснем техни неща тук и наши неща там. А колко от авторите, които бяха много популярни през 90-те години, разбира се, с техните псевдоними, отново започват да пишат? Ето, Алекс е един пример от тях. Някои от другите. Адриан Уейн, точно. Ние бяхме 5 общо, най-известните. От тях вече повечето сме в общността около нашия сайт и форум. Богдан Русев? Да, той е основният ми автор, с който сме работили винаги заедно. Майкъл Майнтрайм е от самото начало при нас. Наскоро се включи и Джордж & Джордж, който изяви огромно желание да пише и той книги, така че много скоро ще сме доста повече от нас, двамата тук. Псевдонимите ви са супер, искам само да ви кажа. Ами те отдавна знаят, че сме българи хората, още от началото на 90-те, но вече няма как да не ги използваме. Това е един вид традиция. Бе, аз не знаех, но няма значение. Аз съм бил от заблудените деца, които просто са ги четяли. Завярвали, много ви благодарим за това, че бяхте наши гости. И пожелаваме много успех на Котарака. Аз със сигурност като един виден нарцис, съвсем скоро ще прочета Котарака и черния нарцис. Наистина ще бъде така. Аз предполагам, че и аз може би ще се пробвам, може би по-скоро с романтичния елемент. Вие, уважаеми зрители, останете с нас и след малко, когато наш специален гост ще бъде Кристина Димитрова.